Виктор има нова играчка. Виктор, а ти имаш нова играчка? Нова играчка? Да? Ще скачаме ли? Я да видим. Оле-ле! А ти почти стигаш додолу. Jump, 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 jump. Какво става, мамо? Какво става тук? Интересно ли е? Да? Ти ще скачаш ли? Още малко, мамо, да ми стигнат краката додолу. Оле-ле, ми браво! Да, точно така, ти вече само се отблъскваш. Точно така, бутай. Как го изучава с интерес. Мига святка. Какво стана? Какво стана? Много интересно. Виж какво има тук. Виж? Си нещо такова да си хванеш. Дръз, дръз, дупе. Дръз, дръз, дупе. Дръз, дръз, дупе. Голям кеф. Кристи много обичаше да скача на това. Кристи много обичаше, да. И Виктор обича. Не искам вече да лежа само, мама. Ага. Пикабу. Интересно ли?